Добър ден, уважаеми зрители! Приятно ми е, че отново сме заедно в предаването на Агората. Аз съм Ангел Гранчаров. Предлагам днес да поговорим по една тема, така, която има и психологически, и нравствен смисъл. Как се отнасяме към новаторите? Към личностите с по-различно творческо отношение към нещата. Умеем ли да ги подкрепяме тези хора или... Това е същинска рядкост в нашия живот. Как се е стигнало до това наше отношение, реално, истинско отношение към новаторите? Действително отношение. Защото ние на думи може да казваме, о, новаторите това са най-ценните личности за едно общество. Ние би трябвало всичко да правим, за да ги насърчаваме, да работят. Тези хора са нещо като двигателната сила на прогрес. Обаче дали реално, в реалните отношения, в реалния живот правим нещо, за да ги разпознаваме най-напред тези личности? Дали не става така, че в реалните ни отношения дълго време тези хора не могат да изявят достатъчно себе си, не са признати от околните, подлагани са на какви ли не обиди, дори на тормоз, защото те се държат по... различен начин. Те не са обикновени стандартни личности. Общо взето всеки човек като личност би трябвало да бъде различен, да има нещо уникално в себе си, самобитно. Обаче има ето в това отношение хора, които са по-изявени. Би трябвало реално да правим всичко възможно тези хора, да ги оценяваме по достоинство, да ги насърчаваме, да ги подкрепяме. Обаче това, по моето възприятие, не става. Реално, в реалния живот не става и много често тези хора дълго време, нали, са подложени на едно нечовешко отношение, не са признавани, обиждани са, тормозени са, пренебрегвани са, подценявани са. Моето наблюдение е такова. Сега, разбира се, ние не можем по тая тема да говорим през целия този час, само теоретично, защото принципно нещата са ясни. Мен ми се струва, че би трябвало да даваме примери от живота. Сега, аз за себе си искам да дам един пример. Малко е така неудобно, не малко, а доста е неудобно да дам пример със себе си. Аз съм преподавател по философия в едно училище. Тези мои изяви, нали, дето водя от това предаване, е нещо така допълнително към моето основно занимание. Аз се възприемам, винаги съм бил учител на младите и възпитател, така или иначе. Предмета ми е особен. Да бъдеш философ в днешно време е също така, как да кажа, една съдба, която не е много приятна в нашите условия, защото философа поначало мисли, така да се каже, би трябвало по призвание, такова ни е призванието, да мисли малко по-напредничаво, да вижда нещата по-цялостно, в по-богатия им смисъл, да говори това, което мисли смело, да дава пример в това отношение на другите хора. Защото един философ, ако, нали, се поддаде на този разпространен менталитет, да си мълчиш, да чакаш някой друг да се обади, нали, е недостойно за един философ. И аз, доколкото ми стигат силите, нали, съм се старал да работя, да се изявявам според призванието на философа. Да, обаче, станало е така, че имам доста, особено в последните години. Вижте, доживяхме, слава Богу, че доживяхме до такива времена. Нашите времена са и интересни, и така тревожни в някакъв смисъл, но все пак живеем в велико време. Имаме много перспективи, имаме много възможности, шансове, особено пък по-младите хора. Аз се радвам, че доживях до тези години. Сега, разбира се, много разочарования понесохме, преживяхме всички ние. Можеше много повече да постигнем. Имаме страхотни проблеми, по които трябва да работим заедно за решаването им. И най-тежкият проблем, по моето възприятие, е ситуацията в българското образование и в българското училище. Изключително тежка, катастрофална ситуация. Много пъти сме говорили.
за тези неща, нали, няма смисъл да повтаряме сега. Обаче ето от един по-особен ъгъл предлагам да видим днес нещата. Така, от известно време аз започнах съвсем открито да работя по един проект за, нарекал съм го проект за непосредствена и практическа реална демократизация на отношенията в нашата училищна общност. Работя в едно училище, професионална гимназия по електротехника и електроника. Този проект така не се появи случайно. От много години, аз съм такъв човек, поначало обичам демокрацията, обичам свободата, да бъдеш философ, то това е най-същественото. Свободолюбието и правдолюбието, да обичаш истината. Тези две неща са така главният духовен стимул за философ. И изявявайки се, аз смятам, че сме започнали да живеем в такива времена, където е съвсем естествено, даже е пълна аномалия да нямаме демократични отношения, да не ценим другата личност с цялото и своеобразие и така нататък. Смятал съм тези неща за съвсем естествени и съм се държал по този начин. Обаче на главата ми се стовариха много беди. Ще продължа след малко да чуем първия зрител. Добър ден, заповядайте. Ало? Добър ден! Кажете, господине. Господин Гранчаров. Да. Доживяхме да се подкраси морето. Да се подкраси, да. Лошо, че нямаме вече лъжица за него. Да. Знаете ли как завиждам аз на младите сега? Да. Точно така. Моят син, например, е завършил нашето училище. Но той по ония години, когато завърши, не можеше да мърда некъде, не да каже нещо. Въпреки всичко, това му помогна сега да се намери хубава работа и да работи на хубаво место. Да. Така че, държайте и действайте. Който разбира, който не разбира, това си е негова работа. Да, разбирам. Благодаря, господин. Благодаря за насърчението и за добрите думи. Вижте, прав е господина. Вижте, учудващо е, за мен е изумително как е възможно да се намират толкова много хора, които не желаят да разберат такива съвсем ясни, прости неща. Съвсем нормално е да водим по всички важни въпроси в нашата училищна общност с открити демократични дебати. Съвсем честно всеки да казва каквото мисли. Включително и да критикува. Аз не виждам нищо скандално в това да кажеш ясно, открито, честно какво мислиш. И ето това го правя. И вижте, станах нещо като черна овца. Много непонятно ми е как може по такъв начин да се отнасят към моя така съвсем естествено човешко право, особено началствата, директори, инспектори и така нататък. Така ще ви разкажа след малко още неща, да чуем следващия зрител. Добър ден! Добър ден, господин Гранчаров! Много хубави думи казахте, за тях ще се хвана. Изглеждате, от много време ви гледам, откакто съществувате тук на този екран. Чувал съм за вашите болешки и много се хващам за тези думи. И да ме хвалите, и да ме критикувате, няма нищо лошо. Аз нито обичам да хваля, нито обичам да критикувам, но обичам да задавам въпроси понякога неудобни. В случая ни го взимайте лично, ще ви попитам и ще се хвана за тези ваши хубави думи. Да. Доживяхме да видим демокрацията. Винаги съм обичал демокрацията. Че с една дума и аз съм обичал, и съм бил протестант по времето на социализма. Винаги съм протестирал, винаги съм настръжил и давал съм ви пример един учител по физическо му отстрига един път. Нарязвам с ножица, че ритнах баскетболна топка, друг пък, че съм хорал с Чарстон панталони и прочее. Сега да ви попитам, след като на млади години, както аз, така и вие, сте обичали демокрацията, и друг път съм опитал, но по друг повод. Защо отидахте да учите в най-тоталитарната държава, Съветския съюз? Оттам не може да не ви дало някакво отражение.
човек, който обича свободата и демокрацията, как отидахте в Ленинград или сега Санкт Петербург да учите? Какво научихте оттам и какво спечелихте и какво загубихте? Нищо лично, просто питам. Благодаря. Да, благодаря. Хубав въпрос, само че много ме връщате в ранни години. Вижте, аз не съм станал такъв, какъвто съм сега изведнъж или да съм се родил толкова свободолюбив. Аз съм бил млад човек на времето, когато като студент, нали, ми предложиха да отида да уча в Съветския съюз. Това бяха съвсем други времена тогава. И аз съм имал някакви в уния времена някакви илюзии. Все пак ни говориха, че съветската страна, съветската наука, съветската философия е много напреднала на световно ниво. Между другото, да ви кажа, каквото и да говорим, нали, аз минавам тук за русофоб и за не знам си какъв, защото имам критично отношение към политическия режим в Русия и към последните там изяви на тяхната външна политика, дипломация и така нататък, но аз съм възпитан, обучен съм по философия в руски университет и съм имал възможността да общувам с прекрасни личности в онова време. И аз съм го казал и друг път. В Москва бяха най-приближените до властта догматични философи. В Петербург бяха личности, които бяха в немилост. Изключителни личности по своето така духовно излъчване и прочее. Имах щастието да бъда, нали, студент на такива професори. Това ми е много повлияло. Разбира се, в ония времена господин е прав. Това беше тоталитарна държава. Ужасни неща видях с очите си. Изпитах пълна погнуса към този начин на живот. Това помогна да се развия като личност, да си обогатя, нали, съзнанието и така нататък. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Повторението било майка на знанието. За кой ли път давате отговор на този въпрос, но щом смятате, че е необходимо, отговорете. Да. Да, благодаря. Ами, не трябва, вижте, сега не е въпроса моята личност конкретна, къде съм учил, какво съм правил. Ето сега исках да ви кажа, нали, в светлината на един такъв мой пример. Всичко това го преживявам и в момент. Между другото, уважаеми зрители, ще ви кажа нещо. Ето току-що идвам от часове. Имах 3 часа днес, от първия час 7:30 до 10 часа. Имах 3 часа последователни с ученици от 11-ти клас, учат философия. Първия час ми беше изключително приятно с учениците, една приятна атмосфера и обсъждахме темата за истината. Разбира се, учениците, да ви кажа честно, нали, това се знае, масово идват абсолютно неподготвени в училище, те нямат желание да учат. Сега ще кажете, господин Гранчаров, вие защо не им създадохте такова желание? Аз непрекъснато правя всичко възможно да, така да ги подтикна към това да разберат, че е прекрасно нещо лично за теб да седнеш, да прочетеш един философски текст, да се зачетеш, да се замислиш вкъщи, защото всичко не може да се направи в училище. Който го направи това обаче по свой избор, доброволно, не защото съм го принудил, тогава може, нали, да бъде цялото това занимание истинско. Сега, аз залагам на това нещо, на добрата воля, на свободата. Дал съм им много възможности на моите ученици да практикуват свобода. Примерно сами да решават кога да бъдат изпитани, кога да се изяват. Всичко да става непринудено, свободно, по свой избор. Сега, това влиза в остро противоречие с догмите на системата, която е официална. Нали, тя залага на насилието, на принудата, на натиска, терора и прочее. Учениците трябва да бъде нещо като казармен модел. Сега, има много хора, казват, в нашите условия свободата води до страшна дезорганизация, деморализация, до свободия, до анархия. И сега мен ме упрекват, понеже съм заложил на това и смятам, това е моето дълбоко убеждение, че няма как да се появят в нашето общество свободолюбиви граждани, млади хора, ако в училище те не са разбрали какво е това свобода, не са привикнали да живеят със свободата, да носят пълна отговорност, да избират и така нататък. Ако в училище те са били обучавани по един противочовешки начин, а именно авторитарно, с команди, да изпълняват инструкции, да изпълняват заповеди,
И липсвало е свобода. Свободата им е непонятна, непреживяна. Няма как нашето общество никога да стане свободно и демократично. Човешката страна, човешкият фактор за едно общество се формира освен в семейството и в училището. Трябва да направим всичко. Аз смятам, че това е вече нещо престъпно, че така наречената образователна реформа се говори за нея от десетки години вече, а всъщност на промяна не е станала. И все още няма намерение да стане. Ето сега в конкретния пример, който ви говоря, аз съм човек, който, нали, не само обича да говори за тези неща, а се мъчи да ги прави реално в непосредствените си отношения с учениците. Та започнах да ви разказвам. Единия клас беше приятна обстановка, съвсем спокойна, човешка. Учениците казваха кой каквото както мисли. Нали, те имат една дълбока потребност да бъдат изслушани, нали, да участват в един културен разговор за такива духовни неща, за важни човешки въпроси, изключително важни човешки въпроси. И знаете ли, учениците, когато се появи такава една обстановка, бих казал творческа обстановка, те изявяват от себе си най-доброто, чувстват доверие, нали, уважение към тяхната личност, всеки има право да мисли самостоятелно, никой не може да те принуди, нали, как да мислиш и прочее, и взаимно се подпомагат и насърчават. Прекрасна обстановка. Да, обаче имам единствен от... Преподавам на 15 класа, нали, много часове имам, и в един от класовете, аз ще кажа даже кой е, това е 11-ти Ж клас, от началото на учебната година до сега, този клас, по неизвестни за мен непонятни причини, се държи абсолютно, как да кажа, неподходящо, т.е. държи се много странно, необяснимо е тяхното поведение. Те воюват срещу преподавателя си по философия, съвсем открито, държат се в часовете по абсолютно невъзпитан начин. Разбирате ли, в часовете е пълна анархия, още с влизането ми от вратата започват спрямо мен подигравки, освирквания, нали, шумотевица. Аз стоя дълго време, моля ги, искате ли да започнем час и така нататък. И всички почват да ми се хилят. Я го вижте пък той, нали. Вижте, пълна анархия в този час. В този клас, в часовете, при този клас. Това продължи много дълго време. Аз нали, не мога да разбера наистина, никога не ми се е случило точно такова нещо. И разбира се, много е тежка работата на един учител. Случват се какви ли не неща, но такава всеобща атмосфера, нали? Това е нещо като бойкот на часовете, пълно неподчинение, неуважение на учителя, нали? И неуважение на самата институция. И сега аз започнах да търся начин този конфликт. На мен ми е много интересен самия казус. Това е и психологически, и нравствен казус. Как да се намери разумно решение? Да се разговаря с учениците, да, обаче те не ми позволяват. Аз не мога да кажа нито едно изречение в този час. Отваряйки си устата, веднага някой се обажда и ме прекъсва. И такива, между другото, такова унижение, такъв тормоз над преподавателя, аз никога, това ми е 34-та година, откакто съм учител. И в университет, и в гимназии съм преподавал. В това училище вече 16-та година преподавам. 17-та ще стане. Никога такова нещо не съм го преживял. Това е изключително обидно отношение. 5 месеца продължи това нещо. Аз писах доклади до кого ли не. До началника на инспектората, до директора, до педагогически съвет, до министъра, до омбудсмана, до кой ли не. Сега съм подготвил дори вече и до прокуратурата. Защото смятам, уважаеми зрители, че в случая поведението на учениците е необяснимо по друг начин, освен ако не се допусне една такава хипотеза, че дадени кръгове в училището, властни кръгове, ползват учениците за разправа с неудобния преподавател. Това е едно мое съмнение и подозрение. Последните, нали, когато последните седмици конфликта много се изостри, беше обсъждан на педагогически съвет. В педагогически съвет интересно е, че и учителите,
нали, се нахвърлиха в мнозинството си срещу мен, че аз съм бил виновен за цялата тази обстановка, за това поведение на учениците, че не съм ги обучавал правилно и така нататък. Нали, много неща се казаха по мой адрес. Нещо, педагогическия съвет беше нещо под формата на народен съд над народния враг Грънчаров. Грънчаров, понеже не мисли като нас, понеже има по-особени разбирания, друг подход, позволява си да либералниче, говори за някаква си там демокрация. Грънчаров в очите, вероятно на много хора, е учителя по философия, е народен враг и, разбира се, всички тук зрители, за жалост, моята история се е говорила и друг път. Аз бях уволнен от това училище, съдът обаче ме върна. Ето вече цяла година и два месеца, откакто съм се върнал, вместо, нали, да се получи някакъв диалог с ръководството, нали, продължиха тези ексцесии. Да не говорим за това пък, че самата администрация, самата директорка много пъти е идвала в моите часове. Аз съм жертва на някакъв невиждан до този момент безпрецедентен административен терор и тормоз. Това са непрекъснати проверки, искат ми обяснения за какво ли не. Изкаран съм, нали, като описват ме в разни там констативни протоколи и доклади, като най-така лошия преподавател, най-некадърния, какви ли не обидни квалификации са давани по мой адрес. Просто включително се стигна до там, че директорката си позволи да ми издаде своя оригинална психиатрична експертиза. Обяви ме, че съм човек с чести нервно-психични разстройства. Аз я дадох под съд за клевета. Води се 2 години съдебно дело, спечели го на първа инстанция и така нататък. По-нататък делото, в крайна сметка, директорката успя, нали, да убеди съда, че тя си била, видите ли, изпълнявала служебния дълг, като ми дала тази квалификация, че нямало нищо обидно, че не била съзнавала обидата и така нататък, и спечели делото. На мен ми се наложи, нали, аз не съм на... Не става тук въпрос за някаква лична отмъстителност. Това са принципни неща. Не може да една личност да изложиш такъв етикет. Този е ненормален или с психични отклонения и прочее. Това са недопустими неща, но ето в наши условия всичко е възможно. За жалост, уважаеми зрители, оказа се, всичко е възможно. Как реагират институциите, висшестоящите инстанции? Еми, идват проверки, проверяват и общо взето, знаете нашата поговорка, гарван, гарвано око не вади. Дават някакви препоръки, имала известни така недостатъци директорката, но общо взето я подкрепят. И единствената жертва съм аз. И съм виновен за всичко. Добър ден. Заповядайте. Добър ден, господин Грънчаров. Както винаги, хубава тема. Да. Много добре развита. Разбирам ви напълно, но най-напред 2-3 думи по темата. Как се отнасят хората по принцип към новаторите? Да. Бих казал малко отрицателно. Отивам доста далече в древността. Джорджано Бруно Галилей. Едната се върти, другата е плоска, единия е накладата, другия, за да ни го осъдат, казва, чак не излизани. И все пак тя се върти. Така и в България, също, особено по комунистическо време, се отнасяхме към новаторите, щом не са се съобразили с линията на партията. Естествено, отрицателно. Имах един колега, умен човек беше, отиде си миличкия от лоша болест. Той казваше така, българин, ако го накараш нещо ново да свърши в службата, по-различно от рутинното, което е всеки ден, той трябва да се напъни все пак. Първата му работа е да ти обясни защо не може да стане. И вие говорите тук и за свобода. Разбирам, на 100% разбирам какво е срещу вас. Действително ще ви изкарат, че не сте добре с нервите, че не сте психически, защото вие действително искате нещо ново. Живота не стои на едно място. Той се развива. И човек също трябва да бъде в крак с времето. Та един Георги Марков, който като вас знаем какво проповядваше, леко го боцнаха и за 2-3 дни си отиде. Предполагам, че всички се сещат за кой Георги Марков става въпрос. Защото говореше, нали, по свободна Европа, неща, които бяха истини. Но мен ме вълнува нещо сега, защото за съвремието. К-
като че ли реваншизма се връща в България. Имам предвид какво се случва в нашата мила родина. Изведнъж сумата областни управители сменени, като не можеха да издържат. Не съм фен на Бойко. Трябва да ви кажа, фен съм на демокрацията. Сменени. След два месеца можеха си ги сменят те, които или да си ги остават на власт. Вчера дойде ги, този секретаря, важен човек в администрацията на България. Също сменен. Значи един реваншизъм и не искам да отида далеч. Ние някак си съвпадна избора на Тръмп с избора на нашия президент. Също не съм фен на Тръмп, но не съм му и антифен. Фактически американците си го избраха и те трябва да берат хубавите и лоши плодове на неговата политика. Верно, ние като малка държава има значение, нали, Тръмп каква политика ще води. Направи ми впечатление как завърши речта си, когато вече встъпваше в президентството. Той завърши така. И нека Бог да пази Америка. Много силни думи. Нашия президент далече от тези работи. В Народното събрание трябва да ви кажа лично за мен, с изключение на депутатите комунисти, останалото го освиркаха. За съжаление, той се показа такава, бих казал, елементарност, толкова посредственост, че незаслужено си го освиркаха. Нали? Това го дадаха по всички телевизии и това се е факт. Никой не може да го успори. Той се избра също един човек, който се оказа реваншист, професора Герджиков. С тези двама човека, начало сега на държавата, из кохортата или камарилата, от алчни, крадливи, завистливи комунисти и царедворци, нека да бъда разбран правилно, нямам нищо против монархията. Имам хората на негово нищожество, царско височество, Симеон Борисов Кубур-Гота, недостоен син на негово височество, цар Борис. С тези хора, действително аз като един средностатистичен българин ще кажа, България чака тежки дни, тежко ни и горко. И нека, аз не съм егоист, но мога да кажа, нека Бог, освен другите народи, да пази и България, защото ние действително ще имаме нужда от неговата благословия. На вашето хубаво предаване желая успех. На вас в личен план, здраве и късмет. Благодаря много. Чудесно изказване. Виждате в цялостния контекст на нашия народен живот, го каза господина. Наистина съгласен съм, че ни предстоят тежки времена. Трябва много да се борим. От всички нас се изисква да полагаме усилия. Всеки каквото може да допринася. Много са ни необходими такива личности, ето като господина, които разбират нещата. Нали, имат смелостта да кажат каквото мислят. Това са безценни хора за държавата, за страната. Добър ден! Добър ден! Заповядайте. Така, втори път ще ви позволите ли? Да, кажете. Ще започна с това, че нямах намерение да ви карам да повтаряте или да ви обиждам. Просто казах нищо лично. Да. Не, не. Но се намери една госпожа, която ме изкритикува, така както се казва, финно. С една дума втори път ви питам. Що се отнася до последното изказване? Верно е, освиркаха президента. И аз съм на това мнение. Но кои го освиркваха? Верно, че само БСП-то ни го освиркваха. Тези, които и аз най-много ги мразя. Но го освиркваха ГЕРБ. Ами ГЕРБ какви са? Цецка Цачева каква е? Отявлена комунистка. Коя да защитавам? Колкото мразя Нинова, толкова мразя и Цецка Цачева. Бойко Борисов какъв е? Отявлен комунист. Доскоро говориш, че червеният билет му стоял до сърцето. Не искаш да се разделя с него, преди да стане премиер. И той не го освиркваше президента. И той го освиркваше. Е, какво, как да разбираме? Един комунист освирква друг, а пък един не комунист уж не го освирква. А това един комунист не го освирква, а другия комунист го освирква. Е, това е България. И искам да ви кажа, тези релси, които сте тръгнали по тях, аз също съм вървял, само че в друго поприще. Вие сте били преподавател, аз съм бил военен. За да влезеш на войника, горе-долу на годините, в неговите релси, за да те обикне, да те уважава, трябва да вървиш против уставите, а вие против правилата на училищата.
Ако на войника му вървиш с устава, той те мрази. Ако тръгнеш в неговите релси, билести войник, и ходиш и го уважаваш по начина, по който той иска, против устава, значи ти си най-добрият човек. Тези противоречия в българина никога няма да се изкоренят. Ти си добър, когато си против системата. Ти си добър, когато си против устава. Ти си добър, когато си против закона. Уважават се хора, които убиват, трепат, крадат, изнасилват. Но тези хора имат пари и са извън закона. Тези хора са уважавани. Е тази демагогия, този философски начин на мислене, който аз имам, защото аз съм бил и реджер в Камбоджа и съм виждал как се, и съм чувал как свистят кошумите на главата ми. И съм изривявали бронеспонтьора, сме настъпвали мина. Как се казва, съм изживял 1 и 2000. Така че от тази позиция ви говоря. Тези хора, и не на прокуратура, и при Господа да подарете молба, щом един път са ви намразили, няма да ви простят. Да. Разбирате ли ме правилно? Не ви опреквам. Разбирам, да. Просто искам да кажа, или трябва вие да си промените мнението, или трябва да се намерят не само вие, а много хора, хиляди хора като вас, за да променят тази гадна система, която съществува в България. Това искам да кажа. Да, не съм против никого, не съм против насилието, не съм за насилието, а съм против насилието, против битовата престъпност, много път съм го казвал в други предавания, но тези хора са безнаказани. Хора, които убиват, изнасилват, крадат, тези хора ги уважават. Хора, които не си плащат данъци, тоци, води, също ги уважават. Е, това не мога да разбера, що за страна сме. Е, това е моят принцип. Благодаря, да, че ми слушате. Повече няма се обажа. Да, благодаря. Така, ами, какво да кажа? Прав е господина, че трябва повече хора да... Отделно взетите индивиди. Ето сега аз съм пред алтернативата. Или да се оттегля аз сам. Много хора ми казват, не можеш да ги промениш тия хора. Щом нямаш подкрепа. Между другото имам голяма подкрепа с по-голямата част от учениците, което единствено ми дава сили. А ето дадох ви пример с един клас. И много често дърпам, нали, дявола за опашката, като казвам, че е само един клас от 15, защото пък се полагат усърдни така класни ръководители и пръч, помагат, за да се намери втори клас, в който да се получи такава атмосфера, за да се докаже тезата, нали, на моите опоненти. Добър ден! Заповядайте! Добър ден! Вие казахте, че всички са останали просветата срещу вас. Но интересно, то мисля, че трябва да дойде министър, който да въведе някакъв ред в училище. Не може ученици да се държат така нагло, безпардонно. И аз не знам в часа по класния ръководител някога имахме. Сега, ако пак има, защото аз имам много малко внучи и нямам представа как върви училищния процес, но е хубаво за това поведение, което имат, както и към вас, да се прожектира от време на време в класната стая, на стената, на дъската или на бялата стена. Филм, който да показва поведението, да се виждат отстрани, как изглеждат, как хвърлят, как пишат, как дърват обидни думи. Имам чувството, че това много повече ще им въздейства, отколкото само на приказки учителя да го говори. Някой филчи. Някой да заснема филчета. Така сигурно ще се въздейства. А просветата се прави. Кара учениците, примерно по математика, физика или вашия предмет философия, различни автори имат различни учебници. Как така? А вие, когато нещо много искате да вкарате в учебния процес, не може. Да. Страшно, просто аз нямам думи вече. Всички се оплакват. Интересно ли, господине, а родителите да отговорите на този клас, най-бързелия, как реагират? И последно, спомням си някога, гледах на един филм, сигурно и вие сте го гледали, тогава големите екрани, кино Комсомол, казваше се на учителя с любов. Мисля, че трябва да се повтарят тези филми по някакъв начин, за да видят, имаше един такъв клас, но след това с любов приключиха учебната година. Да.
Благодаря. Много неща каза госпожата и важни моменти и ме попита също. Вижте, много е интересно, ситуацията е толкова интересна. Голяма част от учителите, аз не искам да ги обида и не искам да ги, нали, подценя. Те разбират нещата. Учителите от това училище специално са наясно с истината по въпрос, но ги, им е неудобно и ги е страх да заявят открито какво мислят или да изразят подкрепа спрямо мен, защото те ще си навлекат гнева на ръководството, на директорката. Знаете, в тези условия, когато директор има цялата власт, има една атмосфера на страх и по тази причина сред учителите никой не се осмелява да изрази най-малка симпатия. Имаше някои един-двама учители, които си позволиха това нещо, бяха разкарани, изгонени, уволнени и прочее. И от този момент, ето и аз самият бях уволнен, значи настъпи атмосфера на поголовен страх. А пък самите родители ме попита госпожата как реагират. Вижте, госпожо, искам да ви кажа, че на по-голямата част от родителите моето възприятие е, че също им е крайно неудобно да заявят открито и честно какво мислят. Защото ги е страх, че детето им, бидейки в това училище, заради едно такова свободолюбиво изказване на родител, може да му бъде отмъстено по много начини. Липсва, нали, много неща липсват, за да хората да смеят открито, да заявят какво... своята позиция. Добър ден. Добър ден, господин Гранчаров. Заповядайте. Позволявам се да се обадя, въпреки че аз съм бил и съм много далеч от просветата. Аз съм пенсионер, професионален шофьор. Да. Времето след 9 септември, първите години, когато аз учих гимназията, много наподобява и сега. Имаше случай тогава, когато ученик, на който му беше безинтересно в училището, тежко му беше учението, стана по време на час, взима от учителя тефтерчето с бележките, отвори печката, защото тогава бяха първобитни условията, хвърли го и напусна, въпреки учудването на учителя и след това директор и така нататък и така нататък. Нещо подобно се получава и сега. Един скромен въпрос ще ви дам. Ако паралелката е смесена, т.е. девойки и младежи, говорете с девойките, съберете ги, обменете с тях, открит разговор, дано те не послушат, ако не послушат, те ще въздействат на младежите. Това е от веки веков. Жената командва мъжа, кой каквото ще да го каже. И знайте, че след успеха на всеки мъж има стои една жена. Благодаря за вниманието. Да. Интересно така изказване. За жалост в нашето училище са предимно момчета. Има в този клас две момичета само и общо взето е така. Едно-две момичета, ако има, а пак е добре, но по-общо взето няма момичета. Такова е училището. Би трябвало от техника да се интересуват и момичета, но в наше време. Но изключително по-малко са момичетата. Вижте, аз с всеки ученик, ако разговарям индивидуално, бих могъл да намеря подход. Тук става въпрос обаче за нещо, за масово настроение, нали, психоза. А сега, моето допускане, че се възползват дадени сили или моите опоненти си позволяват да злоупотребяват със своята власт, за да си отмъстят на неудобния учител и за да си докажат тази своя теза. Между другото, аз когато бях уволнен първия път, сега очаквам второ уволнение, наложи се да правя гладна стачка и какви ли не неща. Конфликта не може да се реши. А би трябвало в едно такова образователно, възпитателно учреждение, такива конфликти дори да не се появяват. Тук се подхвърля какво прави класната. Класната, разбира се, в духа на нашето популистично време, демагогско време, тя твърдо застана зад своя клас, срещу преподавателя по философия, педагогически съветник и така нататък. Те не успяха да намерят начин. Аз смятам, че причината за това е обаче и нежеланието, защото, нали, ако направят нещо, което пък няма да хареса на директорката, те ще станат трън в нейните очи и ще си получат заслуженото. Добър ден! Заповядайте. Ало, добър ден! Заповядайте. Ало? Слушам, да. Господин Гранчаров, така като говорите, много хора чух и вас слушам.
Аз оставам с убеждение, че причината за всички тези работи са във вашата ръководителка, госпожа директорката. Всички тези работи ги прави тя. Сигурен съм. И действат с нейни хора там. А такива вярвам, че има. Това е от мен, господин Ганджаров. Да. Не знам беше го преметено, както говорите, как... Всички неща според мен тя ги бърши. Ако се спомняте, след 1 септември миналата година, аз си път ви се обадих на предаване и ви каза, че за България ще настъпат лоши дни и настъпват. Да. Дойдете, господин Решетников, събраги те петоколонници, русофили, комунисти, болшевики и започна реванша. Започна настъплението. Нашият народ така хубаво се подведе, хубаво се излага, избра се един много велик пилот за президент. Обаче каква стана тя? Три дни президент, два пъти поставя въпроса да отпадна ли санкциите към Русия. Това човек, адвокат на Русия ли е, наш президент е, не знам. За три дни два пъти поставя въпроса. Да. Направо няма обяснение за този човек. И да се разберем с вас сега. Санкции от страна на Съединените щати към Русия няма към държавата Русия. Има санкции към определени олигарци. Точно така. Има санкции към определени руски държавни институции, които подкрепят и водят войната в Украйна. Това са санкциите. А санкции от щатите към Русия няма. Повтарям пак. Има санкции по списък на определени олигарси, определени политически ръководители, партии и държавни институции, които водят войната в Украйна. Да. Това са санкциите. А нашия любим президент да отпадне ли санкциите към Русия? Как ще стане, според вас? Точно. И сега са пообяснени какви не е работи, от где го изкараха този Герджиков, вкарва тълната коалиция в областта, уволнява всеки ден, уж ще да бъде организира изборите и не знам какво, що, уволнява всеки ден и макуп, кой колен опадне. И навсякъде само пак ченгета. Външен министър, тримата му съветници, как така се случи да агентия на държавна сигурност? Това е пътната агентия и той, офицер на държавна сигурност. Как ще стане? Навсякъде пак ченгета. И най-големият удар, който донесе господин Герджиков, сега и президента, нашия любим президент, е това, че беше попречено, умишлено беше попречено на бившия външен министър господин Даниел Митов да стане председател на ОСЕ. Тъй като бил много по-надеждан, не може да стане. Лично нашия любим президент попречи на господин Митов. Да. Мейто, с тази прософия и с тези комунисти, как ще се образуваме? Те навсякъде пречат и навсякъде реванш. Да. И да къде ще си, просто не знам. А до нова Бог ви даде сили да се борите, господин Ганджаров. Благодаря. Желая ви успех. Благодаря. Вижте, господина, така нагората предаване, в което имаме повече възможности да казваме каквото мислим по всякакви въпроси, които ни вълнуват. Ето той каза, искам само да го допълна нещичко. Вижте, това наистина е скандално. Българският държавен глава първо говори некомпетентно по въпроса за санкциите и участва в хибридната война, която Русия води срещу България, пропагандна война. Значи държавният глава на България като институция се включи на страната на Русия в пропагандната война срещу собствената си страна. Наистина е точно така, че западният свят, нали, е наложил санкции на олигарси, на хора замесени в кримските и украинските събития, а
самата Русия си въведе пък санкции, нали, да наказва производители от Европейския съюз, нали, като въведе ограничения за вноса. И българският президент или не го знае това, или е некомпетентен, или пък съвсем съзнателно, аз не допускам да е чак толкова некомпетентен, все пак е генерал, тия неща трябваше да ги, някой да му ги каже. Но си позволи да участва в хибридна пропагандна война срещу собствената си държава, която е част от Западния съюз. Това е скандално, за такива неща би трябвало да се търси отговорност. Но щом президента си позволява такива неща, какво да говорим в случая за, нали, директора на една гимназия, който си позволява, нали, да използва ученици, да ги настройва, да пречат на един учител да си върши служебните задължения. Учител, какъвто съм аз по философия. Всичко е възможно, значи, да се случи в нашата страна. Ние, гражданите, обаче сме тези, които трябва да ударим някъде по масата или по какво и да заявим. Искаме да има ред в тази държава. Искаме да не си позволяват властниците да правят каквото им скимне. Трябва да има закони, които важат и за властващите. Не само за нас. Всички сме равни пред закона. Някой, който има власт и си мисли, че е господар и че може да прави каквото му скимне, да има много здраве от нас, гражданите. И ние трябва непрекъснато това да го казваме. Ето аз си позволявам тези неща, както ги говоря сега, по същия начин ги казвам и на учителски съвет, и в лицето на директора. Между другото, поканил съм, безброй пъти съм канил началника на инспектората, инспектора по философия, който вместо да защити преподавателя по философия от произвола на директора, напротив, застана в коалиция с директорката, нали, да ми устройват какви ли не проверки, наказания, нали, и прочие административни гаври с моята личност. Нали, той е непрекъснат такъв тормоз и терор административен за отмъщение и най-отвратителното е това, че бяха използвани ученици. Те не искат обаче да дойдат в предаването, да защитят ето пред обществеността, пред гражданите. Защото това училище е държавно. То се издържа с парите на българския данъкоплатец. То не е на директорката Стоянка Анастасова, така се казва тя, преподавателка по български език и литература. Стана директорка преди 6 години и вече няма мандати за директорите. Между другото, аз съм и поискал оставката. Правих гладна стачка с такова искане. Много интересни. Аз тогава правих наблюдения, нали, и заключения за ситуацията в училището. Направих си изводи, нали, удивителни по своята така чудовищност, бих си позволил да кажа. Но нещата не се променят. Ето, не искат да дойдат съответните отговорни лица, намиращи се на властническа позиция, да дойдат да заявят открито, да направим диалог. Нали, между другото, много е интересно, уважаеми зрители, това моля да ме извините още веднъж, ви моля, за личния момент. Нали, не искам да се представя, че съм някакъв много нали, важен или интересен и добър човек и прочее. Аз имам своите недостатъци, имам своите грешки. Нали, нямам никакви претенции за непогрешимост. Но моята идея е, че трябва в едно особено образователно и възпитателно учреждение да се разговаря съвсем свободно, откровено и честно по всички въпроси, на демократична основа да се зачита достоинството и личността на опонента. Опонента да не го обиждаш, да не го плюеш, да не се опитваш да му затвориш устата. Да си разговаряме по нормалния човешки начин. И мен това най-много ме така, не, да кажа, учудва, е слаба дума. Това е, не мога да го разбера как е възможно. Всички ние се занимаваме с образование и възпитание в това училище. Да говорим на такива различни езици, че да не можем да стъпим в диалог. Мислим в различни ценностни системи, между които няма нищо общо. И единия си разговаря монологично, ето в случая аз мисля в една координатна система, директорката, инспектори, проверяващи чиновници от министерство и така нататък, те мислят в съвършено друга координатна или ценностна система и между нашите два свята няма нищо общо. И затова не можем да водим диалог, който има смисъл, позитивен диалог.
А трябва да се научим на този диалог. Ето и сега тази провокация, която правя чрез медията, демократична медия, в която имам възможността да кажа каквото мисля. Дано не ми е, дано не стане така, че да се оплачат съответните там длъжностни лица и да упражнят натиск върху медията, за да бъде това последното предаване. Защото и възможно е и това. Между другото, това са хора, които не са за подценяване, имат много връзки. Те са влиятелни хора и от управляващата партия и така нататък. Добър ден! Заповядайте. Господин Гранчаров. Слушам. Позволявам си да се обадя, ще се стремя накратко, да. Тъй като гръмнахте по тънките струни на сърцето ми и на мисълта ми. Кажете. Аз завърших гимназия през 1950 година. Тогава се учеше философия, логика и конституция, беше предмета. Имам тет на дипломата и с общ успех много добър. Ми беше отрязан пътя към висшето образование, тъй като бех изключен през пролетта на 49-та година от Съюза на народната младеж за вражески изказвания и действия и американска пропаганда. От целите седми класове бехме изключени трима души и съдбата им различни и така нататък. Но това е между другото. Няма да забравя преподавателя ни по предмета, един мисичък на бит мъж, много еродиран, който беше на средна възраст, бавно, спокойно се движеше между родовете, между чиновете, развиваше своите тези, разказваше урока и сядваше на катедрата, само когато да се почини и да изпита ученика, който го извел на там пред това таблата, където се изпитват обикновено учениците. Но повече се служише с изпитване от това, което казват учениците, на въпросите ми, които отговарят. И няма да забравя думите му. Той също така имаше известни, как да ви кажа, неприятни моменти от някои ученици, които считаха и се счита и тогава, и сега, и за бъдеще, вероятно, че философията е откъснична наука. Че няма така връзка с реалната действителност, прочее, прочее. Но той казваше, момчета, ние бехме мъжки клас, мъжка гимназия учих. Момчета, разберете, философията е наука за нравственост и създаване, формиране на култура. География за територията на България, за континентите, за морето, океаните, друг ще ви учи. По математика, линия отворена, затворена, кръгла, права, друг ще ви учи. Аз ви уча на основни човешки ценности, защото това е основата на всички науки. Овладеете ли правото и възможността да мислите човешки, което ни различава от животните, от останалия свят. Вие трябва да живеете със съзнанието, че сте есенцията на природата. Човек е есенцията на природата. Това се развива с мислени, с четени, с учения, с контакти, размяна на мисли, уважаване на другия, независимо той какво мисли, как мисли и така нататък. И в тази връзка се спомних, някъде беше през 47-8 година, в демократичния тогава печат, мислите на един английски философ, който е преподавател в един университет. Сега в момента не мога да си спомня думите му, но той казваше така. Аз не се толкова занимавам и се интересувам от това, какво мисли студента, а защо мисли така. Е, това е. Благодаря за вниманието. Благодаря много. Чудесно изказване. И аз така се замислих. Вижте, господина разказва за времена, които са били толкова отдавна, нали? И как е разбрала така истински важното и в предмета, значи какво мощно въздействие има онзи преподавател по философия и му е казал някакви неща, които са останали за цял живот, истински важни неща. Наистина аз съм абсолютно съгласен и много ми харесаха тези негови думи, вълнуващи думи.
Разбира се, да се оцени така в днешно време. Ние живеем в още по-сложно време, може би. Но от друга страна, пък вижте, имаме права, имаме шансове. Би трябвало като нация да се възползваме от условията си, от шансовете си, от възможностите си, защото е непростимо. Нали, той е живял в толкова сложни времена. Ето, изключен е от комсомола тогава и това му предопределя цялата съдба. За някакви изказвания са го наказали. Възможно ли е ние в днешно време за това, че някой мисли по различен начин да бъде тормозен, тероризиран от властта? Това са абсурди, това са анахронизми. Такова нещо е недопустимо. Но, за жалост, ето става в нашите времена и се случват тези неща. Трябва да им обаче противодействие. На мен ме интересуват нашите реакции. Не бива да се страхуваме толкова. Такова малодушие, според мен, е недопустимо. В кой век живееме? Добър ден! Заповядайте. Добър ден! Заповядайте. Аз бях ученичка по стечение на обстоятелствата на католически свещеник. Тъй като баща ми беше защитник на 52-та година в католическия процес. Когато той започна, аз бях малка и той започна така. Аз съм завършил във Ватикана 10 годишно образование, от което 5 години продължение аз учих само философия. И останалите 5 години аз учих теология. По времето, когато аз учих философия, изучавах много астрономия и математика. Защото съществуват две науки в нашия свят. Едната е условно изображение на света, а другата е дословното изображение на света. В условното изображение ние влагахме абсолютно всичко, което е математика, физика, химия и тъй нататък науки. И останалото, всичко останало беше в философията. Така казва, че след като ти казах тези думи, ти трябва да знаеш, че от днес започваме да учим философия, математика и астрономия. И аз учих всъщност като дете, почнах с краткият курс по философия, разбира се, което ми помогна по-нататък в живота. Така че вашите преподаватели да знаят, че много по-малко му е необходимо в момента да учи литература, защото в живота си аз тогава съм научила литература. Аз литературата я научих и я прочетах, когато вече бях на 20 години. Нима щех да разбира Бесове или Стефан Цвайк тези неща, когато съм била в училище, или пък стоях да разглеждам в продължение на месеци. Аз правя опит да прочета военните действия на Толстой във Война и мир, нещо да ме обогатиха. В никакъв случай. Така че аз смятам, борете се наистина за новата реформа. Благодаря. Благодаря, госпожо. А за думите, това е последният зрител. Съжалявам много, повече няма възможност. Искам няколко думи в завършек. Госпожата каза интересни неща. Наистина е обидно малко времето за изучаване на философия в днешното ни училище. Имаме един час седмично. Представяте ли си колко малко? Нали, колкото учениците трябва да имат време да се настроят, да се замислят, да има подходяща обстановка. Нали, трябва да се чувстват. И трябва всеки въпрос поставен да бъде по възможност по-задълбочено осмислен. Те трябва да практикуват философстването, да казват свои такива изстрадани мисли. Разбира се, трябва и да четат какво мислят философите, какви истини са постигнали, какви идеи, нали, биха могли да се вдъхновят самите ученици. Но всичко, казахме, трябва да става на доброволна основа и не може да се галопира и да се препуска. Тъй като Министерството, което отговаря за цялата ситуация в образованието, не е помислило за тези неща, нали, и така е направена програмата, че общо взето в нашите училища се имитира образование, имитира се учени и обучение. По тази причина работите, виждате до какви ексцесии водят. Реалната ситуация е много тежка. Масово учениците са се отвратили от четенето, от ученето, ниска култура. Не разбират, половината от учениците не разбират
завършвайки с дипломи, не могат да вникнат в смисъла на текста, който четат. Това говори за, че системата досегашната е банкротирала по всички линии. Катастрофа, тотална катастрофа. Аз смятам и си позволявам ето сега в последната минута на предаването да кажа, уважаеми зрители, ние сме жизнено заинтересовани да имаме едно качествено, съвременно образование на нашите ученици, на нашите млади хора, на нашите деца. Всичко може да стане, обаче трябва да има натиск от страна на гражданите, на данъкоплатците. Ние плащаме, за да имаме едно модерно и достойно, качествено, личностно формиращо образование, с духовен характер и така нататък. Защото какъв е смисъл нашите училища да бълват общо взето, нали, нискокачествен човешки материал, или да го кажа директно, простаци, тапанари, хора, които не обичат да мислят, които ненавиждат мислещите хора, които се дразнат и така нататък от човешката мисъл и прочее. Пълна, тотална катастрофа на държавното административно-командно образование в България. Гражданите трябва да направим максималното, за да упражним натиск върху държавата, върху съответните органи, да извършат тази дълго отлагана реформа. И тази реформа ще се извърши от младите хора, от учениците, от родителите, от учителите, а не по заповед от страна на Министерството, както много хора смятат. И стоят пасивни и чакат с кръстени ръце. Ние трябва да сме тези, които ще извършим реформата. От всеки от нас зависи много. Благодаря за активното участие на зрителите и за чудесните изказвания. Да си пожелаем добро здраве, хубав ден, до нови срещи. Бъдете здрави, уважаеми зрители!